Христина Христова Георгиева се казвам, от Стара Загора съм. Дъщеря ми, дъщеря ми беше от Свищов, Лила Иванова, Костадинова. Много болки имаше в главата, но главата се ги удраше в стената. Обаче като дойдохме и тук един път, на втория път и дъщеря ми сега главоболие няма. Няма главоболие. Ходила ли беше на лекар? Ходя ми на лекар, с нея бях в болницата един месец, нищо не помага. Като дойдох ми при тебе, ти е напълно изликува и аз вече, аз съм от Стара Загора, пък дъщеря ми е женена от Свищов и от Стара Загора ти пращам хора и сега и от Търговище голямата ми дъщеря и оттам ти нося хора.